българчета у нас и от чужбина, изкушени от творчеството, от писането и от създаването. И за пореден път се убедихме колко талантливи са те, на колко много неща могат да ни научат и колко би било добре, ако не децата слушат възрастните, а обратно възрастните слушат децата. И точно това ще направим ние с Мария днес тази сутрин. Ще слушаме децата, защото в техния свят... Диваните говорят мъдро и забавно. Вълшебствата съществуват и приказните герои са на всяка крачка. А буабабите се разхождат и ни учат да бъдем весели и добри. И да хапваме без ограничения в бомбоненото царство. В компанията на елхи, бобърчета, боболечета, слонове и гумички мечтатели. О, и всички те ни канят на сватба с рапани. Където отиваме без да се притесняваме, че имаме бримка на чорапа. И с бримка и без бримка да посрещаме пролетта и есента, зимата и лятото и всеки ден с усмивка. И с още по-широка усмивка да си шептим за чувства, обич и любов с морето, нашия най-добър приятел. И да не се боим, когато около нас падат снаряди, да сме смели като нашите приятелчета от Украйна, които знаят и вярват, че рано или късно мирът ще дойде. Да, този жадуван мир, когато ще редим маниста на небето и ще сбъдваме мечти. Както музиката сбъдва желания. Музиката в прекрасния свят, на която ще ни пренесе нашия специален гост на тази годишното юбилейно издание на конкурса Искри, пианистът Атанас Миладинов, част от Биг Бенда на Българското национално радио. Вълшебството в конкурса Искри е талантът на децата. Затова няма подреждане по места, уважаеми участници, уважаеми слушатели и зрители, а има просто оценяване на произведенията. Получихме творби на всякакви теми и от всички жарове и със сигурност трябва да знаете, че журито много се затрудни. Да, като се има предвид, че това са 291 деца, които изпратиха своите творби и всички произведения бяха любопитни, изненадващи и впечатляващи. Но преди да ви представим отличените деца, нека аплодираме членовете на журито на 40-я юбилеен конкурс Искри, които имаха удоволствието да се срещнат с неподправеното и искрено детско творчество. Аплодисменти за Петя Кокудева. Аплодисменти за Белослава Димитрова. Вашите аплаузи и за Радостина Николова. Нека приветстваме и Цвета Бресничка. И овации за Митко Новков. А сега и отличените. Отличените Магдалена Паралесова на 8 години от Велико Търново. Дария Недева, 8 години от София. Алина Петрова на 7 години от Москва, Русия. Радина Венкова на 8 години от Велико Търново. Александра Цветкова на 9 години от Бургас. Мия Димова на 8 години от София. Егор Константинов на 9 години от село Городне, Украина. Виктория Костадинов на 7 години от Париж.
Явор Стефанов на 8 години от Габрово. Рада Георгиева на 10 години от София. Теодора Енчева на 10 години от Велико Търново. Хавиер Билбао на 13 години от София. Фая Гератлиева на 13 години от Казанлък. Емил Лебльо на 10 години от Париж. Боян Тасев на 11 години от Варна. Смила Захариева на 12 години от София. Кристина Георгиева на 10 години от София. Стефан Ступак на 13 години от Париж. Яна Грузданова на 13 от София. Поля Лалева на 10 години от Казанлък. Александър Донков на 12 години от София. 10-годишният Антон Главчев от София. Ралица Цонева на 15 години от София. Симона Василева на 16 от Сливен. Дамяна Торманова. Анастасия Чернева на 16 години от град Нови Троян, Украйна. Славея Минчева, 14 години от Варна. Дориан Стефанов на 14 години от Силистра. Лора Бранд на 11 години от Париж. Сияна Николова на 11 години от Стражица. И Артюр Лякай на 9 години от Париж. Красота и после тя отлита и само в
Уважаеми слушатели, скъпи зрители, сред нас е директорът на програма Христо Ботев, чиято детска редакция вече 40 години организира конкурса Искри. Господин Кин Стоянов също ще каже няколко думи на вас, скъпи участници. Заповядайте, господин Стоянов. Здравейте, приятели! Всъщност, като говорим за искра, като че ли говорим за нещо мимолетно. Светне и изгасне. Но оказа се, че нашите радиоискри вече правят своето 40 годишно издание. Следователно, хората, които са създали това в програма Христо Ботев, са сложили много гориво, така че непрекъснато да има искри и искри и искри на творческия небосклон. И искам да пожелая на всички участници, наградени в тази годишния конкурс, да не светват и да загасват в литературата, да продължават, да упорстват. В крайна сметка, колкото и искращо да е изкуството, е едно състезание на дълги разстояния, едно бягане маратонско, и пожелавам им такъв успех да имат всичките. Благодаря ви! Благодаря ви, господин Стоянов. Заслужени аплодисмент, и сега ще получи представител на журито. Кой ще е това този път? Петя Кукудева, заповядайте. Здравейте! Аз искам да кажа, че от време на време завиждах, докато четях, макар и много да бяха текстовете, така увлекателни бяха, че никога не съм си задавала въпроса това всъщност от дете ли е написано или от някои от сценаристите на Netflix. Имаше избягали растения и храсти, имаше патешки, еднорози. Не може да си представите какъв вихър. Тук нарочно съм донесла този картоф. Той може да не ви прилича на картоф, защото е елегантен, така стилен. Обаче исках да ви го донеса, за да го запомните, да запомните какво е таланта. Той първо е един картоф, така да се каже, под земята. Не му е поникнал още бомбе, такива модерни панталони. Обаче ако се грижите за този талант, така ако си го плевите, давате му светлина, той се превръща в нещо толкова интересно и вълнуващо. Така че си се грижете за картофа талант у себе си. И ви пожелавам най-вече да се вълнувате вие с писането, защото тогава има шанс и други да развълнувате. Аплодисменти за Петя. А тези, които искат да видят как точно изглежда този прекрасен картоф, разбира се, плюшен, чуден, прекрасен с бомбе, могат да го видят и по време на нашето излъчване на bnr.bg. Благодарим на детската писателка Петя Кукудева за прекрасните й думи, както и на всички членове на журито за добре свършената работа. Чудесно се е справил и 9-годишния Егор от село Городне в Украина, който много обича да играе. Но нека той сам разкаже за себе си. С Егор по телефона разговаря Виолета Димитрова. Добро утро, Егор! Добро утро! Как си? Добро. Честита награда в литературния конкурс Искри. Егор, щом пишеш за пролетта, може би това е любимият ти сезон, така ли е? Защо харесваш пролетта? Защото аз родих пролетта. Родил ти се през пролетта, на коя дата ти е рождения ден? 11 май. Хубав ден наистина, когато всичко се раззеленява, красиво е навън. А ти какво обичаш да правиш през пролетта? Да играя на пуйче, на топка, футбол. А за какво друго обичаш да пишеш, освен за сезоните, за това, че децата са радостни и щастливи? Ти казваш, че децата са с бузички червени. Израз на радостта, нали така? Така. За какво друго обичаш да пишеш? За вълшебници, за животни. Какво вълшебство искаш да ти се случи на тебе лично? Това трябва да се помисли. Помисли си? Нещо, което много искаш да ти се случи. Искам да бъда здрав, искам да имам машина, да стана любов футболист, да посетя много страни. Пожелавам ти всички тези вълшебства да ти се случат, Егор. Кажи ми, какво предстои за теб през летните дни? Да ходиш ли някъде на почивка? Да, ходя на почивка на море.
Желаем ти весели, щастливи летни дни и много вдъхновение за нови произведения от теб. Спасибо. Благодаря. Ето, че чухме Гор, който ни е изпратил стихотворение за пролета, а ние ще го чуем в изпълнението на Мариан Бачев. Слънце грее над земята, пролет шета из гората, птици весело си пеят и душата ни люлеят. Всички радостни, засмени, деца с бузички червени, тичат през трева висока към рекичка Синеока. Ето това е и произведението на Егор. Дечица с бузички червени присъстват и сред нас във второ студио на Българското национално радио и вече виждам първото момиченце, което застава срещу нас. Ето я и нея. Теодора. Теодора Енчева на 10 години от Велико Търново. Да я поудираме, Теодора. Здравей. Здравей, Теодора. А веднага ще издам тайната. Всъщност тя тайна ли е вече? Ти си ни изпратила гатанки. Обичаш да задаваш гатанки? Много. Много обичаш. И радваш ли се, когато получаваш отговорите или измисляш още по-трудни гатанки? Харесвам, когато ми отговарят на гатанките, защото знам, че така са хубави. И... А когато не ги отгатнат? Значи, трябва или да ги оправя, или... Този, който ги слуша. Трябва още малко да се помисли. Да се справи точно така, разбира се. О, значи да очакваме от теб още по-трудни и по-трудни гатанки. Надявам се, че с Мариан няма да се наложи да отговаряме. Сигурно много ще се изложим. Ще трябва много да внимаваме и да се потрудим. Да размърдаме своите мозъчни клетки. Освен сега пък да пробваме ние да прочетем една гатанка. Хайде. На Теодора, за да видим дали нашите слушатели и гости в студиото ще отгаднат. Ето и първата. Много съм будлив, смешен, находчив, малко бавен, но пък плавен, нося ябълки и гъбки за малките ми зъбки, винаги се движа пеш и се казвам... Таралеш! Великолепно, разбира се, че таралеш. Умни деца! Умни деца, наистина. Благодарим, Теодора. Радостна ли си, че отгаднаха твоята гатанка и само кажи, трудна ли беше? Не. Според скалата на твоите, колко даваш от 1 до 10 за трудността на тази гатанка? 3. Предизвикателствата предстоят. Благодарим на Теодора и продължаваме нататък, защото наистина в залата и пред радиоапаратите ли там, където ни слушате и гледате, има много умни деца и родители, всички са такива и те не могат да бъдат заблудени. Чухме стихотворение за пролета, чухме гатанки, но в нашия конкурс има и място за Негово Величество въображението, което присъства също във вълшебни и невероятни разкази. Ето, че виждам и Симона Василева на 16 години от Сливен. Здравей, Симона! Здравейте! Радвам се, че си тук и веднага задавам въпросът. Разбира се, че журито измисля тези въпроси, защото журито е най-добре запознато с произведенията, които е получило и оценило. Но наистина, защо си решила да направиш Вълкът сватбен агент? Ами, първо защото се вдъхнових от една приказка на Ангел Караличев, където се разказва за един доста глупов, но и доста гладен вълк, който накрая стига до една сватба и накрая си помислих, добре, защо да не продължим тази приказка и да не направим вълка един истински сватбен агент и той да помага на всички горски обитатели. Изключително съвременно и доста опасно, но да чуем част от този разказ. Тошко сватбаря. Един ден, както вълкът Тошко се препичал на слънце и слушал песента на пойните птички, при него долетели две синигирчета. Първоначално той дори не ги чул, че са до него, но след едно леко клъвване по ръката, забелязал гостите си.
С какво мога да ви помогна? Попитал ги с повдигната вежда. Добър ден, господин Тошко. Скоро искаме да вдигнем сватба, да поканим нашите приятели и да скрепим любовта си един към друг. Но за това имаме нужда от вашата помощ. Дали ще може да ни направите мечтата реалност? Аплодисменти за Симона Василева и благодарим за участието. Оставяме Тошко Сватбаря да събира влюбените двойки. А ние сега ще съберем заедно едно момче и едно момиче, които обичат да си общуват с мечета и да разказват за тях. Искам да ви представя Александра Цветкова на 9 години от Бургас и Явор Стефанов на 8 години от Габрово. Александра и Явор. Александра, разбирам, че създаваш своите произведения в литературно студио Митични птици с ръководител Роза Боянова. По принцип, въпросът ми ще бъде и към двамата. Не ви ли е страх от мечки? Не. Мен изобщо. Аз дори ги обичам да са близо. А защо, Явор? Ами, мене ме е страх, защото просто те не закачат, когато ти не ги дразниш. Като всички животни са. Като всички животни. А добре, може би любимата ви играчка е плюшено мече или не? Не. Не, каква е твоята любима играчка, Явор? Маймуна. Маймуна, плюшена маймуна, как се казва? Тити. Тити. Поздрав на Тити. Тя сигурно е вкъщи сега. Да. Добре. Да попитам и Александра, твоята любима плюшена играчка. Аз нямам любима моя играчка, защото ми харесват всички и обичам всичките си играчки еднакво. Еднакво. Ето това е истинска майка. Да, това е зоопарк или всъщност не зная. Аз имам голям зоопарк. А, ето, оцелих. Още нещо ще научим ли? Така е. Просто всеки въпрос дава нов отговор и влизаме във вашия вълшебен свят, за което много ви благодарим. А сега ще чуем отказ от произведението на Явор Стефанов, Годината на Мечо. Все пак да разберем защо журито ни дава този знак обич към мечета. Годината на Мечо. Имало едно време мече на име Мечо. То било ученик от втори клас в начално училище Горскио Парадокски. Мечо си съчинявал всеки сезон по едно стихотворение и ги пеел на майка си. Есента, есента обичам, защото тръгвам на училището, което ми е любимо. Заю, Църчо, Вълчо, Хитричка, здравейте! Нашата учителка госпожа Катерица и обичната гора, пак съм с вас. Може би се чудите защо няма рима. Това все пак е мече стихотворение. Те просто нямат рими, по-скоро приличат на хайко. Ето да поздравим Явор за тази иновация. Мече стихотворение. Защото наистина хубаво е в горското училище. Мечетата не само учат, те обичат да посрещат гости и са добри приятели. Ако някой се съмнява, нека да чуем отказ от разказа на Александра. Вълшебната звезда на мечетата. Двете приятелки Габи и Мари в една хралупа в гората откриват звезда. И тогава пред тях се явяват две мечета. На име Лимончо и име Брауни Шоколадчето. Мечетата решиха да ги разведат из вълшебния си свят. Отидоха и при градската управа. Мили граждани, скъпи гости, започна кметицата. Пратих малката звезда в хралупата да посреща гостите, защото оригиналната, главната звезда я няма. Не сте ли я виждали? О, не, не сме, но можем да потърсим вашата звезда, казва Мари. Аплодисменти за Александра, за Явор. Разбира се, успокоителното е, че героите откриват вълшебната звезда, а изненадващо крадецът се оказва един
Несесер. А истории с Несесер ще чуем в още няколко произведения днес. Благодаря ви, прекрасни Александра и Явор. Продължаваме нататък. Вие слушате церемонията по награждаването на децата-финалисти в юбилейното издание на конкурса «Искри», която се излъчва от второ студио на Българското национално радио. Забавляваме се истински и се наслаждаваме на великолепните детски творби. Тук е моментът да благодарим на ръководството на българските държавни железници, което осигурява безплатен превоз на наградените деца и родителите им. При нас е господин Ивайло Георгиев, директор маркетинг и обслужване на клиенти в Български държавни железници пътнически превози. Той ще получи нашата благодарствена грамота. Заповядайте, господин Георгиев. Благодаря. Искам да изкажа нашата радост, че все пак, макар и мъничко, бяхме част от това прекрасно начинание, особено когато се става дума за талантливите деца на България. Благодаря ви. И ние благодарим. Благодарим на господин Ивайло Георгиев, директор маркетинг и обслужване на клиенти в Български държавни железници, пътнически превози.
Специален принос към конкурса Искри има госпожа Неда Станимирова, дъщеря на детската поетеса Радка Станимирова. Неда учреди награда на името на своята майка и вече седма поредна година отличието се присъжда в две категории – за поезия и проза. Наградата е парична в размер на 250 лева. Благодарим на Неда, която скоро навърши 91 години. Нека приеме нашите искрени пожелания за здраве и благоденствие. Господин Христо Тодоров, близък на госпожа Неда Станимирова, ни изпрати няколко думи. Ето ги и тях. Радка Станимирова е издател и редактор заедно с Георги Крънзов на детския вестник Славейче от 1936 до 1943 година. В него и в отделни стихосбирки тя публикува своите стихове за деца. По-късно е редактор и в други вестници и списания, както и в детската редакция на Радио София. В онези години още няма телевизия, компютри, умни телефони. Игрите са различни от днешните, но в стиховете на Радка Станимирова и днес вълнува обичта и към децата. Обич вдъхновила я да буди в душите им радост, доброта и трудолюбие. От името на Неда Станимирова връчвам наградата на Анастасия Чернева и Славея Минчева, заедно с тази книжка със стихотворение за деца от Радка Станимирова. Пожелавам на двете носителки на тази награда, а и на всички участници в конкурса, да разгърнат дарбата си в пълния и блясък. Тази година наградата на името на детската поетеса Радка Станимирова в категорията проза отива при Анастасия Чернева на 16 години от град Нови Троян в Украина. Нейният разказ «Църковна свещица» описва тежките чувства, които войната в тази страна предизвиква в душите на децата. Родителите на Анастасия заминават за Полша, за да търсят работа, а тя остава в родината със своята баба, която е на 78 години. Този разказ, отказ, от който ще чуем, завършва с една молитва. Църковна свещица. Една тънка свещица ми разтвори очите, ми разкри ушите, ми напълни сърцето с надежда за живот, за мир, за здраве. Чрез нея се приближих до Господ, който сега всяка вечер и всяка сутрин ме чува. Ме чува, защото аз не мълча, а плача и го моля за всичките и за всичко. Църковна свещица, ти сякаш царица, в мазето си светиш и хич не се сетиш, че ти ме спасяваш от страх и съмнение, че ти ме огряваш от студ и мишления. Гори, не изгаряй, свети, не угасвай, ти си ми спасител и ангел-хранител. Нека всички се помолим заедно с Анастасия за мир. Тя, за съжаление, не можа да дойде при нас, но Калина Колева се свърза с нея по телефона. И ето какво си казаха двете. Здравей, Анастасия! Здравейте! Как си? Хубаво! Как реши да участваш в конкурса Искри? Ти си от Украина, живееш толкова далече от България. Се рада. С радост си решила да участваш в нашия конкурс, което е много хубаво. Твоя разказ определено ни направи впечатление на всички. Дори когато го четохме, трябва да ти кажа, че се просълзихме. Толкова силно си написала всичко това, което се случва в момента в твоята страна. Ти казваш, че баба ти запалва църковната свещица и чете молитва. Каква е твоята молитва в момента? Че е Бог да запази нас всичките, че да дойдем до хубаво време. Да съхрани всички ти, който това да е достоен. А ти как живееш днес? Тежко, но се справлявам. Виждаш и доброто. Не си спряла да мечтаеш, че ще дойде по-добър ден? Да, аз тръса позитив. Ти не си загубила своята вяра. Молиш ли се всеки ден?
Да, конечно. Ти пишеш толкова хубаво. От кога пишеш? Ну, година, дети. Какво ти дава писането? Показвам своите чувства на листо. На кого показваш първо написаното? На своята любима учителка. И тя какво ти казва? Часа молодец. Браво. Тя се на ме поддържала. Нека да й кажем името. Людмила Петровна. Но ти говориш и много добре български. Особено училище. Което е българско? Да. Уже 9 години. А какви други интереси, освен писането, имаш? Защото като писател се справяш наистина блестящо. Аз ходя на танцевални. Обичаш да танцуваш? Обичаш ли да пееш? Май не хубаво се получава, но обичам. А ти какво би пожелала на децата в България, които сега те слушат? Вярвайте в своите мечти. Ще бъде тежко, но то же мини. Всичко хубаво и всичко лошо же мини. Просто вярвайте. Вие сте с 40-то юбилейно издание на Националния конкурс за детско литературно творчество Искри 2023. А сега предстои да чуем какво ще ни каже и другата носителка на наградата на името на детската поетеса Радка Станимирова в категория поезия. Имам удоволствието да ви представя Славея Минчева на 14 години от Варна. Здравей, Славея! Здравейте! Радваме се, че сме заедно. Ще ти издам една тайна. Твоите стихове са впечатлили журито и предположенията са, че ти не пишеш от вчера. Сигурно имаш сериозен опит и в други жанрове. Кога започна да пишеш и какво те вдъхновява?
Ами, толкова отдавна започнах да пиша, че не мога да кажа със сигурност. Мисля, че беше към първи клас. Първата ми творба всъщност не беше в стихове, беше едно кратко детско разказче Снежанка и двете джуджета, която моята класна ръководителка тогава, госпожа Евелина Стамбулийска, изпрати точно на конкурсът Искри. И затова този конкурс е много специален за мен. А някъде към втори-трети клас написах първите си стихове в литературен клуб Касталия. Мисля, че клубът е причината днес да съм тук. Интересно, за двете джуджета съм впечатлена. Приличаме ли ти на тях? Или ни напомня за онази история, че защо са две джуджетата, просто няма хора, за да станат седемте джуджета. Въображението е много важно нещо, но ето, че журито не се е объркало. Славей има сериозен опит зад гърба си и най-вече много вдъхновение и талант. Нека чуем това, което ги е впечатлило. Не спи морето, не спи морето в ясна нощ, записва делниците в книга и всеки спомен, хубав или лош, до дълбините му вълшебни стига. Записва смях и детски гласове, до чути тайни и желания. Луната му е вярна свещ от часове, за да запише всички радости или страдания. А после хиляди русалки разлистват тази книга и четат. Истории, големи или малки, в подводен филм се сменят и редят. И тъй, до изгрева морето, смее се или ридае. Водата помни и танцува, и също като хората мечтае. Благодарим на Славея Минчева. Благодарим, Славея. А сега трябва да отбележим, че и по-малките участници в конкурса Искри също имат какво да ни кажат. Каня, 8-годишната Радина Венкова от Велико Търново. Здравей, Радина! Здравейте! И 13-годишният Хавиер Билбао от София. Къде си, Хавиер? Здравей! Ти си от редовните участници в конкурса, ми подсказва едно птиче. За кой път, Хавиер? За втори. За втори. Трети ще има ли? Най-вероятно. Това смелост ли е? Да, напред. Браво! Радина, а ти как мислиш, за първи път си тук, като гледаш Хавиер, той е достатъчно смел и талантлив. Как се чувстваш сред толкова много пишещи деца? Ами, със сигурност има и по-добри от мен. И... Най-хубава градивна самокритика. Да, или скромността краси човека, но... Хавиер, ти си отказват от редовните участници, за втори път си тук при нас. Ти си на 13 години, кой клас е това сега? 6. Това означава, че до година заради прословутия 7-ми клас и матурите ще пишеш или просто това, което ще напишеш, ще е на тема матури? Добър въпрос. Труден въпрос, но ще се опитам. Ще намериш време за Искри. За Искри винаги трябва да се намира време. Ето, че това е един добър съвет от Мариан, но съветите са едно, а на мястото на Хавиер е съвсем друго, така че пожелаваме успех на всички, които се явяват на матури. И на всички, разбира се, талантливи деца, които днес са тук и печелят в конкурси като Искри. А сега нека да чуем стихотворението на Хавиер Билбао, което е впечатлило журито. Есен, по-весела от юли, по-слънчева от август, цветна и лъчиста, грейнала, сияйна, есента нехае, в багри се усмихва, нежно се закача, лекичко подсвирва. Браво на Хавиер! Хавиер ни разкрива чара на есента, обаче можете ли да предположите какво ще ни разкрие Радина, която за първи път участва в конкурса и достига до финала? Радина, ти си решила да ни разкриеш мистериозната съставка, която твоята баба използва при месене напитка. Да. Дълго ли се колеба, дали да разкриеш или не? Не.
Ето и ние сега ще я разкрием на нашите слушатели и гости в Националното радио. Бабина душинка. Малката радинка хапнала милинка, хапнала и палачинка, завъртяна с малинка, после хлебче с маслинка, за десерт пък кексче с мукинка. Бабина душинка, милата радинка, буски зачервила и коремчето потрила. Тайната на баба, малката радинка знае, с щипчица... Тук е трудно за произнасяне. Трудно. Щипчица любов, питката ухае. Ухае. Така е. Аплодисменти. Благодарим ти, мила наша радина. Благодарим и на Хавиер. Всъщност толкова вкусна питчица, че искаме да си похапнем с Мариан. Но не знам дали толкова въглехидрати ще ни се отразят добре в крайна сметка. Да, сериозни въпроси поставят тук децата и техния талант. Нищо няма да хапваме, няма. Защото имаме работа и трябва да обявим следващите наградени участници в 40-то юбилейно издание на Националния конкурс за детско литературно творчество Искри, който се излъчва директно от второ студио на Българското национално радио. Останете нас. През очите на едно дете има свят невидим за големи, всеки там как иска да поспре. Този свят са хиляди вселени. През очите Вие сте с 40-то юбилейно издание на Националния конкурс за детско литературно творчество Искри, който се излъчва директно в второ студио на Българското национално радио в ефира на програма Христо Ботев и на страницата на програмата в мрежата. Разбрахме, че обичате гатанки и затова решихме отново да ви затрудним. Сега ще чуем Алина Петрова, която е само на 7 години и живее в Москва. С нея разговаря по телефона Милвана Панайотова. Здравей, Алина! Поздрави от България и от Българското национално радио. Как си днес? Гледам телевизия. А къде се намираш? В Москва. Алина, да. Често ли създаваш гатанки? Стихчета. Какви гатанки пишеш? За животните. А стихчетата ти за какво са? Животни и растения.
На деца ли ги казваш или на възрастни? На всички. А те отговарят ли ти, Алина? Да. Цилупка сара, за костанухка не. Жълто обличе бананне. Спух спи богатасне. Зице обичи мислене. А мъничко е, а мравкане. На два крака ходи, човек не. Крила има самолетне. Що е то? Това е нещо малко пухкаво, което излиза от черупка, а не я носи на гърба си. Това е пиленце. А когато играеш с децата и им зададеш гатанка, разкажи ми какво правят те. Усмихват. Ако не могат да отгатнат гатанката, какво правят, освен че се усмихват? Мръщат се. А можеш ли да ми разкажеш как ти хрумват гатанките? Като играя. Фантазирам. Алина, иска ли ти се да дойдеш в София и сама да кажеш гатанката пред децата? Да. А какво друго могат да направят деца, които чуят гатанка за пиленце? Пи-пи-пи-пи. В какво училище учиш? Българско училище. Васил Левски. Имаш ли любима приказка? Да. Коса Босов. Какво искаш да кажеш на всички, които те слушат в момента? Да четат повече книжки. Какво става, когато четем книги? Ставаме по-умни. Научаваме много-много. Коя е любимата ти книга? Прабабата Солана. Спомнеш ли си смешна история? Когато събира охлюзи. Под легото глисуарват. В тенджера. И после? Те после избягват. Това наистина е забавна лятна история. Сърдечен поздрав от всички нас. Поздравявам те за наградата. Благодаря. Поздрави на България. Да, чухме Елина Петрова, само на 7 години и от Москва се пренасяме в Париж, където е 10-годишният Емил Лебльо, също отличен в конкурса Искри. Той ни е подготвил изненада по случай юбилейното издание. А каква е тя, ще чуем от разговора на Калина Колева с Емил. Здравей, Миле, много се радвам да те чуя. Ти си награден за трета поредна година в литературния конкурс Искри. Обичаш да пишеш. Кажи ми сега за твоя разказ Чудеса. Животните стават хора, а хората животни. Да. И какво се случва тогава? Тогава животните взимат навиците на хората и отиват да убиват животните, които са хората. И така хората разбират, че е много трудно за тях. И аз го написах да знаем, че е много трудно за животните, когато ние всеки път, когато отиваме на лов, убиваме животни. Значи ти си против лова на животни? Да. А какво би се случило, ако наистина тази твоя вълшебна ситуация стане реална? Така хората ще разбират наистина, че е много трудно за животните и че е важно да ги уважаваме. А ти имаш ли си любимо животно? Котката ми е любимото ми животно. Имам си котка вкъщи, там много обичам котките. Обаче в твоя разказ няма котка. Защото само са животните от гората. Кои животни са по-щастливи? Тези, които живеят в гората или тези, които живеят в домашни условия? Животните, които живеят при хората, защото хората не ги убиват, защото са тяхните животни, а животните от гората, хората ги убиват и е по-трудно за тях. А ти мечтаеш ли да станеш писател един ден? Да, искам после да ставам писател. Но най-много аерокосмически инженер, но когато си имам време да пиша приказки. Ако ти беше писател, как ще минава твоя ден? Да пиша приказки, да съм по едно старо столче, да си имам идеи, да си пиша идеите и после да работя по тях. А ти имаш ли си любим писател? Много обичам Руал Дал, също Артър Конан Дойл с Шерлок Холмс, много обичам, но също Дейвид Холиъм с Лош Татко, Бабата Бандит, Момчето Милиардер и си имам много други любими. И Хитър Петър много обичам също. А как виждаш един ден да напишеш крими история с заплетен край? Ще си прави една приказка, където лошите ще спечелят, а добрите ще губят. Всеки път добрите печелят и аз си казвам, че лошите трябва да казват не е честно, защо се добрите печелят и така лошите могат да станат добри. Може една приказка по това. Защо не? До година може да ни изненадаш с нещо ново. За 40-тият рожден ден на Искри искам да пожелая 40-тият рожден ден на Искри с едно стихотворение. Може ли да ви го кажа? Разбира се. Благодаря.
песен за птичките. Като мандаринка малко телце, гладна човка все търси да кълве, шарни като конфети пера, на прозореца нигърче са бути деня. В час зад стъклото видях да крачи едно свраче. Под стрехата вечерта ръпче ми тя песни за лека нощ и излетя. Утре пак птичи ще са бути деня. Утре пак ще срещна радост, шарни крила. Един чудесен поздрав от теб за 40-тия юбилей на детския литературен конкурс Искри. Благодаря ти много. След разговора на Калина Колева с Емил, е хубаво да отбележим, че на днешното 40-то юбилейно издание имаме наистина едно голямо международно участие от талантливи деца, които по цял свят творят на български език, и това е чудесно. Наистина благодарим на Елина и Емил и очакваме всички, които творят на български от целия свят и в следващи издания на Националния конкурс за детско литературно творчество Искри. А сега отбелязваме 40-то юбилейно издание. Излъчваме пряко от второ студио на Българското национално радио. Затаяваме дъх, защото ето я пред мен, пред нас и следващата участничка, финалистка, това е Рада Георгиева на 10 години от София. Здравей, Рада! Здравейте! Много се радваме, че ти си тук. Разбрахме, че посещаваш школата по творческо мислене и писане Вяра Бел с ръководител Вяра Николова, където създаваш своите стихове, така ли е? Да. А всъщност, преди да посещаваш тази школа, имаш ли свои собствени идеи и произведения? Преразказала съм приказки, четяла съм много книги, които имам много любими книги. Съчинявала съм си понякога истории, но не ги помня всичките. Не е нужно. Не е нужно, защото след като се научила да четеш, след това и да пишеш и да преразказваш, това е основата за това един бъдещ писател да се развива, каквато ще станеш ти без съмнение. Интересното е, че журито също е много впечатлено от едно от твоите произведения и това е стихотворението «Беда». Какво заглавие? Да го чуем ли? Нека. «Беда». Ако си любопитна муха, заплетена в паяжина, или паднеш в шапка на вълшебник без дъно, ако си светулка на надеждата с угаснало фенерче, или часовник с счупени стрелки, над който времето тревожно кръжи, наметни си одеялото на супергерой и със силата на детството над всичко полети. Аплодисменти за Рада! Наистина аплодисменти, защото щом обявих заглавието, си представих нещо много тъжно, а всъщност тук имаме и философия. Веднага те питам, кой супергерой смяташ, че ще спаси най-успешно изпадналите в беда? И не само животните в твоето стихотворение, човечеството. Има много герои, това е вярно. Но познавам един единствен, който според мен най-добре ще се справи, е детето. Защото детето с помощта на своето въображение е създало бездънната шапка, за да се спуска към дълбините и да спасява животните. Прекрасно! Да аплодираме този отговор! И последен въпрос. Ти провокираш още и още въпроси. А какво ще излезе последно от тази бездънна шапка? Знаем ли? Важно ли е? Според мен е книга. Моята авторска книга, мечтата ми. Защото тази шапка през всичките години е събирала моите стихотворения и стихотворенията, които ще бъдат написани, и е създала една книга. И е сбъднала мечтата. Благодарим на Рада. Това беше наистина време за реклама. Чудесно. Очакваме книгата. Ето, че сега се отправяме към следващия разказ, в който няма супергерои. И точно това е интересното, важното, истинското в литературния конкурс Искри. Присъстват в този разказ вещица и зъл цар. Сега, Мариане, приготви се и ти да чуеш една творба за небивали трансформации, а автор на всичко това е 10-годишния Антон Главчев от София. Thank you.
Царят седнал да си капне вкусно пиле и да пие руйно винце. Но това руйно винце било отварата и се превърнал в грохтящо прасе. Но една зла магиосница решила да превърне царя прасе отново в човек. Обещала му нова армия. Царят прасе имал добър план как да победи в битката, но добрият магиосник го изпреварил и направил цялата му армия на прасета. Прасетата се разбягали, а злата магиосница на следващия ден я обесили. Цялото царство празнувало. Всички пеели, танцували, пиели до зори и народът бил щастлив. Ето това е отказ от тази история с вещици и трансформации. Аз ще кажа здравей на Антон. Здравей. Хай. Хай. Добре. Или добре, пък здрасти. Не, мисля, че на български ни е по-добре в националната радио. На български ни е по-добре, разбира се, но нека да разберем и защо Антон избира и други поздрави. Все пак говорихме за международно участие, може би това го потикна към подобен подход. Така, така. А сега, Антоне, питам те... Антоне, здравей, питам те... Здрасти. Защо трябваше да има толкова жесток край за тази вещица? Аз обичам такива. Добре, задая. Тоест, трябва да има една борба между доброто и злото и винаги доброто ли побеждава? Не всеки път. Не всеки път. Напредно да постигне едно пръстените, само в една или пак две питки загубиха. Така че, разбира се, не всеки път. Не всеки път, но тази битка продължава и доброто побеждава. Може ли да го... Защо? Безкрайна бих казал, а не такава. Такава е. Винаги битката между доброто и злото е безкрайна. Се надяваме доброто да продължи и с усмивка се ражда доброто. Такава е и следващата ни песен. Почти. Благодарим ви, деца. Идват мечта след мечта, с усмивки се ражда доброто, а доброто
зад мечта, след мечта. С усмивки се ражда доброто, а доброто е нужно в света. Нека има усмивки в живота, нека идват мечта, след мечта. С усмивки се ражда доброта, а доброто е нужно света. Вие сте с 40-то юбилейно издание на Националния конкурс за детско литературно творчество Искри 2023, излъчван пряко от второ студио на Българското национално радио в ефира на програма Христо Ботев и на уеб страницата на програмата. Децата са ни изпратили прекрасни произведения, журито ги отличило и сега се срещаме с финалистите. Вие, деца, изглежда много обичате приказките, защото ни изпратихте цял куп приказни творби. И приказка за магическата гора получихме от 11-годишния Боян Тасев от Варна. Тя е много интересна и нека чуем отказ от нея в изпълнение на Мариан Бачев. Пътешествие в магическата гора. Ради, Боби и Начко, трима приятели, се загубват в магическата гора. И изведнъж пред тях едно джудже – малко, рошаво, брадато, лилаво джудже. То ги заговори доста дружелюбно и веднага се похвали. Имам диплома от Джуджо университета и ще ви помогна да намерите вашето село. Аплодисменти за този отказ. Дори и само заради Джуджо университета, който много ни заинтригува какво точно се изучава там, ще разберем, щом прочетете цялото произведение. И разбира се, каква е специалността в този Джуджо университет, за да получите тази диплома. Вероятно нещо свързано с ориентиране в гора. Сигурно, но не трябва да се безпокоим, защото трите приятелчета, описани в произведението, се прибират вкъщи невредими и щастливи от всичко невероятно, което преживяват в приказката на Боян. Той не успя да дойде в студиото, но Виолета Димитрова се свърза с него по телефона. Нека чуем какво ни каза. Добро утро! Добро утро! Бояне, ти говориш за смеха в твоята приказка, че е важен. Кажи ми ти, за какво обичаш да се смееш? Ами, много обичам се смея на шеги, обичам да се смея когато съм радостен, когато съм щастлив. Това ме кара да се успокоявам. Какво друго те прави радостен? Радостен ме прави когато пиша, когато рисувам, когато съм със своите приятели, когато съм на училище. А какво обичаш да правиш с приятелите си? С моите приятели обичам да играя, да се забавляваме, да си говорим и това е. Четеш ли им твоите творби, защото те са наистина страхотни и съм сигурна, че те са им много интересни? Да, интересни са. Кажи ми ти, като дете, което обичаш да пишеш и то го правиш добре, кой ти е любимия предмет в училище? Ами, на мен любимия предмет е технологии, предприемачество, но много обичам български и математика. Какво правите по технология и предприемачество? Разкажи ни. Това е много интересен предмет. По принцип режем и лепим, но много често работим с дърво и това ми на мен ми е много интересно. Сега се насочвам към няколко въпроса по твоята приказка. Ако ти имаш възможност да попаднеш в летяща чаша, която се движи с 19 чайни сили в час, като чашата от приказката ти «Пътешествие в магическата гора», къде би отишъл Бояне и какво би направил там? Бих отишъл някъде много надалеч, може би някъде на края на света и ще се забавлявам и да намисля за моите приказки. Каза, че искаш да отидеш до края на света. Какво очакваш да намериш там? Очаквам да намеря много приятели, много радост, много забавления и приключения. В приказката ти разказваш и за Джуджо университета. Сега, много ми е интересно какви специалности се изучават там и кой учи там. В моя Джуджо университет се изучават география на цялата гора, изучава се история и най-вече строителство. Защото ако го нямаше строителството, нямаше да ги има всички тези интересни неща в моята приказка, нямаше да я има и гората, нямаше да има нищо магическо. Защото
Всичко там е необикновено и всичко е магическо. Така, абсолютно съм съгласна с теб. Може би нашите слушатели се досещат, че Джуджу университета е предвиден за джуджета. Обаче ние тук с колегите се интересуваме, ако се превърнем в мънички хора, ще може ли ние да отидем в този много интересен университет? Да, ще можем. Стига да имаме достатъчно фантазия и желание най-вече. Защото без фантазията няма да можем да разберем нищо от всички тези фантастични неща, които се учат там. А твоята фантазия е наистина безгранична. Още нещо много любопитно от това, което си ни написал, искам да ми разкажеш за него. Колко време се плете мост от дантела? Ако човек, който плете такъв мост, няма желание, то ще става много-много бавно, а може би с 100 години. Но ако имаш желание и с малко магия, може да стане за няколко минути. За финал на нашия разговор ми е интересно да ми разкажеш, ти си от Варна. Как преминава лятото на морето за децата, които живеят там? Ходя на плаж много често. Ходя на много лагери, където останалите деца строим си къщички от клони и слама. Забавляваме се. Превръщаш твоята фантазия в реални творения. Да, и много често през лятото пиша различни летни стихотворения и се вдъхновявам. Чудесно, че намираш все пак време и за писането. Може ли да ни издадеш какво подготвяш в момента, за какво пишеш? Една творба, която още съм завършил, за три предмета, които са вече непотребни за хората, но преживяват страхотни приключения в място, което се намират. Аз няма да го издам, за да е по-интересно. И след като чухме Боян с неговите интересни, както отбелязи Мариан, летни хитове, които произвежда просто така, на секундата сега ви представям една от най-малките участнички в конкурса и това е Дария Недева на 8 години от София. Здравей, Дария! Здравейте! Ето аплодирате цялата публика и веднага те питам, с кого си тук? С баба ми. Баба дойде с теб. Защото на мен едно птиченце ми каза, но ти кажи дали това е вярно или не, защото птичетата понякога летят и може да не са дошли с точната информация. Наистина ли твоя татко е участвал в конкурса Искри? Да. Да? И какво е спечелил? Да. А той ли ти каза за конкурса? Не, баба ми. Баба. Я да видим баба, защото баба е причината малката Дария да е тук. Къде е бабата? Ето я бабата на Дария. Ето това е една истинска баба, която през годините с тези 40 години искри е успяла да запали искрата и в таткото, сега и в внучето, така ли? Точно така. Добре, Дария. Поздравяваме ви и ви благодарим. Сега, твоето произведение прилича малко на притча. Да я чуем? Притча. Да, журито така е определило. Нека чуем. Избягалият принтер. В една къща на квартал Младост 1, майка на име Надя принтирала много с детето си, което било болно и не можело да ходи на училище. Един ден принтерът си казал: писна ми, много ме използват, тръгвам си. На другия ден бащата разбрал, че принтерът го няма. Детето го видяло пред вратата и казало на майка си и баща си, те започнали да го гонят. Върни се, много си ни полезен. А той отговорил: а обещавате ли да не ме пренатоварвате? Да, да, обещаваме. И от тогава не се принтирало толкова много и принтерът вече не бягал. Браво, Дария! Че за нещо друго
си мечтая. И след като чухме за принтера на Дария Недева на 8 годинки, сега се отправяме отново към Париж, където ни очаква 7-годишната Виктория Костадинова. Ето какво ни каза тя от френската столица, в която най-много й харесва Ейфеловата кула. Ще разберем от разговора и с Калина Колева. Здравей, Вики! Ти си не само на 7 години и живееш в Париж, Франция. Как върви ученето на български език? Добре. Справяш се и с двата езика, и с френския, и с българския. Да. Кой ти е по-лесен? Не двете. В твоето стихотворение, първокласничка, казваш, че се страхуваш от някои неща. Страхувала си се, може би, в началото, че тръгваш на училище, че ще има много непознати деца. Така ли е? Да. Кажи ми сега за твоята баба. Къде живее тя? Имам 3 баби. За тази, която си описала в стихотворението, тя къде живее? В Париж. О, тя е френската ти баба. Мхм. А ти прибираш ли се в България? Да, и ще ходя тази ваканция там. И когато си дойдеш в България, какво правиш? Ами, отивам на море с моя дядо и с моята баба. А във Франция как минава твоето лято? Париж е голям град, имаш ли си любими места? Харесва ми най-много Ейфеловата кула. Изкачвала ли си се най-отгоре, на върха й? Да. Каква е гледката? Има една фигура, която е като кукла и пише в нея Айфел. Ти в твоето стихотворение говориш за Иван Вазов. Разказваш ли на твоите съученици в Париж за Иван Вазов? Кой е той? Те не познават още всички писатели или герои. Теб Иван Вазов с какво те впечатли? Ами че писател пише много хубаво. Имаш ли си любимо стихотворение? Да. Нашето небе е те дълбоко. Нашите звезди са те големи. И земята наша е безкрайна, а се избира цялата в сърце ми. А каква искаш да станеш, като пораснеш? Полицай. Полицай в Париж? Не в Париж, а в тук. А, в България? В България. Да, защото в Париж ти имаш много работа. Той е голям град. Да. И тук ще имаш работа, но може би по-малко. Много ти благодаря, Вики. Много се радвам, че те чух и очаквам пак да напишеш нещо и да ни го изпратиш. Не ни остава нищо друго, освен да чуем стихотворението на Вики от Франция, която иска да стане полицай в България. Ето това е полицай-поет. Да. Първокласничка. Започнах тук първи клас. Ученичка в Иван Вазов Париж вече съм аз. Нищо за Иван Вазов не знам, признах пред баба страха си голям. Мили деца, не се плашете, училище Иван Вазов като мен изберете. Вашите баби, дето ви обичат, вазовчета малки, те ще ви наричат. Ето това е реклама на хубаво училище. Вазовчета малки. И в нашия конкурс изкрие пълно с такива вазовчета малки. Наистина. Ех, че хубаво казано, вазовчета малки, точно така. Но сега от Париж се прехвърляме в една приказна страна. И това е страната на Елфа Джоли, за когото ни разказва Мия Димова. Мия, здравей! Здрасти! От вчера, откакто научих за съществуването на Елфа Джоли,
Отново едно птиченце ми каза за него. А просто нямам търпение да ме запознаеш с него. Той къде е в момента? Вкъщи. Вкъщи си остана? Да. А ти покани ли го да дойде на финала на конкурса Искри? Не, защото той работи и ми пише бележки само през декември. Човека е сезонен работник. Той не е човек, Мариане, той е елф. За мен всички елфи са хора. Нали, общуваме с тях, нали? Щом живеят с нас, малко сладко човече елфче. Мия, наистина ли елф е човек? Не. Значи не съм прав. Взимам си думите обратно. Ето, че ще спорим. Всъщност спорът ни беше разрешен, защото, не знам, и аз искам да имам такова вярно приятелче, като този елф Джоли. Мариане, ти имал ли си такъв приятел? Имал съм, да. Моето беше, имайки предвид, че конкурс е на 40 години Искри, а аз съм на 47. Логично е, моята любима играчка беше Чебурашка, разбира се. Така че това беше моето любимо елфче, ако мога така да го нарека. Наистина, всеки един иска да има такова приятелче. Аз моето ще го запазя в тайна, но наистина и аз имах такова приятелче. И Мия, ще ти задам още един въпрос. Той как се появи елфа? На сън или наяве? Ами, наяве. Наяве. Той си абсолютно действителен елф. И ето и началото на приказката, която Мия написала с едри печатни букви. Прекрасните илюстрации към нея нарисувала сама. Нека да чуем. Приключенията на момиченцето Мия и елфа Джоли. Първо приключение. Мия каза: Джоли, да отидем на приключение. Джоли кимна и тръгнаха. Къде отиваме? Каза Джоли. На север. Но преди Джоли да довърши, Мия кимна и Джоли каза: добре, но им се приспа. Легнаха и заспаха. На сутринта станаха и тръгнаха, но огладняха. Седнаха и захрупаха горски малини. Всичко е логично и прекрасно. Аплодисменти за Мия. И разбира се, поздрави на елфа Джоли. Ще очакваме послания всеки декември. Сега разбрах защо е захрупал горските малини. Просто е било студено и те са били позамръзнали. Защото как хрупаме горските малини, освен ако не са студени през декември? Ето това е магията на националния конкурс. Искри, всеки започва да твори. Нали така? И да измисли и да си довършва историите. Да, великолепно е. Някои от децата автори обаче не обичат публичността и ние уважаваме тяхното решение. Така и с отличената Яна Грозданова на 13 години от София, но ще имате възможност да чуете част от нейната история на Баобаба. Запознайте се с Баобабчо. Здравейте, казвам се Баобабчо, но приятелите ми казват Боби. Всъщност това си го измислих, аз нямам приятели. Аз съм едно малко самотно семе и това е моят дневник. Водя го на ум, но баобабите могат да помнят дълго и много. А какво става нататък, ще ви разкажем допълнително. Аплодисменти! Пусти нас,
но крадеца в нощта чу отново песента, въпреки че се укри в най-дълбоки. Следващата отличена творба в конкурса Искри 2023 е с необичайно заглавие за детско творчество, защото е на латински. Звучи така – Adeste Fideles. В превод означава свидетели на вярата. Автор е Стефан Ступак на 13 години, който учи в българското училище Иван Вазов в Париж, но в момента живее в Киото, Япония. Главният герой Лука Димитров е единственият човек на света с роден език – латински. Защо? Бащата на героя прави този избор. Нека чуем. Както всяка година на бъдни вечер, двамата седнаха пред приготвената от тях трапеза. Бащата на Лука разчупи питката и подаде голямо парче на сина си. «Кажи, защо си решил да ми говориш на латински?» – попита Лука. Бащата остави питката, погледна сина си в очите и за пръв път сподели с него на най-искрения латински, на който беше способен. Заради майка ти. Не можех да понеса нещо да ми напомня за нея след смъртта й. Дори ти, дори гласа ти. Бащата излезе от стаята без да продума. Върна се с видеокамера от 2000-те години и мъничка касетка, каквато Лука не беше виждал преди. Включи устройството и вкара касетата. На малкия екран беше Лука, но около една годинка, до елхата, в скута на майка си. Тя пееше с ангелски глас. Елате ви, всички вярващи, щастливи, елате, елате в Витлеем. Аплодисментите са за Стефан Ступак на 13 години и неговото произведение. Наистина малко е тъжен този разказ, но Стефан съвсем не е тъжно момче, а е изпълнен с вяра и оптимизъм. С него разговаря Милвана Панайотова и нека чуем какво ни каза. Казвам се Стефан Ступак. Аз съм на 13 години и съм наполовина българин и наполовина французин. Но в момента живея в Киото, в Япония. Обичам животните ми. Аз имам две котки, две кучета и даже една боболечка тук. И също така много харесвам животното капибара, прилично голям хамстер. И обичам да поправям телефони. Не ги обичам така, както повечето тинейджери обичат да ги гледат телефоните, ги поправям и им давам нов живот. Здравей, Стефане! Много ми е приятно да те поздравя от София и от Българското национално радио. Аз се казвам Милвана и четейки твоите произведения, съм сигурна, че ще бъдеш един бъдещ писател. Благодаря. Иска ми се да разбера как започваш да пишеш своите разкази. Пиша моите разкази, като се вдъхновявам от случаи, които се случват на мен и на мои близки. И също така се вдъхновявам от чувствата на герои, които се намират в филми. В твоя разказ Adeste Fideles главният герой говори на латински с баща си. Защо реши да направиш това? Реших да направя това, защото в момента съм в тази ситуация. Аз съм единствения, който се намира в голяма част от моя град, който говори на български, и имам чувството, че това е едно като да говоря език, който вече не е говорен от никой на тази земя. Така че ми дойде на ум латински език, защото изучавам латински. Поздрави на учителката ми по латински. Как се казва тя? Казва се госпожа Ниано, французойка. Смяташ ли, Стефан, че езика може да създаде нещо като втора родина? Втора родина може да съществува, ако човек
идва от две държави, но по принцип, ако човек се намира на място, където не е отрасъл, в което е прекарал година-две, не може да се каже, че е родно. Може да се каже, че му харесва на човека, но не може да се каже, че е родно, защото няма да се изпитват същите чувства, като за родната държава. Ако е място, усещаш като родно? Усещам България и Франция като родни места, защото там се намира моето семейство, моето аз. Всичко ми е в тези две държави. Не ми остава друго, освен да ти подаря една сентенция на латински. Тя е «Conctarum rerum, initia dura». На всички неща началата са трудни. Какво планираш за своето бъдеще, Стефане? Планирам да създам още толкова красиви разкази. И очакваме твоя книга. Бъди щастлив и до нови срещи. Благодаря. Чухме Стефан Стопак. Поздрави от нас към Киото. Надяваме се, че ще продължи да твори. А сега посрещаме тук, на място в Студио 2, Дамяна Турманова, на 14 години от София. Здравей, Дамяна. Здравей. Радваме се да те видим и разбираме, че ти много обичаш да пътуваш и изглежда, че Пиренеите са нещо любимо за теб. Обаче, това е някаква шега, доколкото ни подсказват запознатите в подробности с твоето произведение, в което пък потегляте към Бачковския манастир. Ориентирай ни. Сега, това, което вдъхнови този пътепис, беше една екскурзия, на която отидох с моите съученици. И съответно, шегата с Пиренеите е шега между нас, която възникна от това, че след дълги часове взиране в учебници по география, а аз съм видна географка, бях попитана въпрос, който беше крайно лесен и чийто отговор беше българската планина Пирин. Но моят език се заплете и аз казах Пиренеи. Ето това се нарича откровен разказ и щастлива случайност и попадение за човек, който има талант и твори. И така се получава. Възможно е всъщност Пирин да е братовчет на Пиренеите. Аз не виждам някакъв проблем. Сериозно се замислих аз за това, но ако дойде някой учител по география, добре ще ни се скара. Ще го разберем на тестовете след това. Да. Добре, ще чуем ли произведението, което ни заинтригува? Пътуват към Бачковския манастир и изведнъж... Модерен пътепис. В автобуса, какво сме правили не знам, но потеглихме към Бачковския манастир. Получихме важна информация за него, която всички слушахме с интерес. Единственото, което ни държеше будни, бяха честите въпроси «Коя планина е пред нас?» Аз като видна географка... Знам, че са Пиренеите, защото те са навсякъде, но ме очуди гениалността на някои съученици, даващи същия правилен отговор. Аплодисменти, аплодисменти за Дамяна Турманова и нека всички, разбира се, вече са заинтригувани да дочетат твоето произведение, което достигна и до финала на конкурса. Пожелаваме ти бъдещи успехи. Благодаря. Отличените произведения в конкурса «Искри» са изпълнени с разнообразни теми, неповторими герои, невъобразими случки и цветни вълшебства. Така е и в приказката, написана от Кристина Георгиева на 10 години от София. За съжаление, Криси не можа да дойде днес, но от разговора и с Виолета Димитрова ще научите и за нейните чудновати истории. Криси, разкажи ни първо от кога пишеш? Еми, аз като бях... Вече някакви разкази да писах, ама дори не ги довърших. И вече почвам в първи, втори и трети клас. Когато научи хубаво азбуката, когато освои четенето, започна да пишеш и твоите много интересни разкази. Ти си ни разкрила за едни вълшебни сини пантовки, които растат на ябълково дърво. Ще кажеш ли сега тайната, къде се намира това дърво и може ли ние да си намерим такива пантовки? Ами това дърво се намира в една вълшебна градина, в една вълшебна страна. Няма да ни кажеш точното местоположение на тази страна.
Мисля, че беше дълбоко в една джунгла в Африка. Е, дадени указания, така че ще тръгнем да я търсим, нали така? Да. А тези пантовки, освен да летят, могат ли и други интересни неща да правят? Ами да, написах нали там, че могат да стават на всеки крак, дори на крака на животни, дори могат да станат и на крак на муха, на всякакви животни. А какво според тебе би си избрал едно животно да му изпълнят? Какво желание? Може би да бъде защитено, да не може някой хищник да го, нали, да го изяде, да няма овци и бракониери. Така е, това са нещата, които са важни за животните. А ти чела ли си Вилхем Халф? От него ли взе идеята за тези обувки? Не, не съм чела. Той е създателя на Малкият мук. Препоръчвам ти да го прочетеш. Сигурна съм, че ще ти е интересен. А какви автори обичаш да четеш, Криси? Български, някои чуждестранни, но Хари Потър много ми хареса. Магическата аптека за аромати също. И общо зато обичам да чета фантастика. То затова и в твоите разкази влагаш фантастични елементи, нали така? Да. А в другия разказ, който си ни изпратила, ти представяш един слон, който не се харесва, но в последствие разбира, че това изобщо не е важно. Същественото е да се приемаш такъв, какъвто си. Да. Кажи ни ти, кое качество в себе си харесваш най-много и защо? Мога да рисувам, да пиша. А кое предпочиташ да правиш повече, да рисуваш или да пишеш? Можеш ли да направиш илюстрации на разказите, които си написала? Да, разбира се. Може ли да ни опишеш сега една рисунка? В момент. На кой от разказите? Който си избереш, който ти е най-близо до тебе. На мен най-много ми харесва този за сасера и вазата. Аз си го представям, нали, това момче Ванко там се чуди и гледа, нали, една ваза със същите шарки като на сасера. Да, това е третият ти разказ, в който на сасера си мечтае да стане ваза. Да. А ти, Криси, за какво си мечтаеш? Аз си мечтая да съществува всичко от Хари Потър. А кога магията ни е необходима на нас хората? Ами магията ни е необходима, когато сме тъжни и тя някак си ни развеселява и ни прави по-щастливи. Аз ти пожелавам много весели летни дни и благодаря. Продължавай да пишеш все така интересно. Благодаря. Криси харесва най-много своята приказка за Несесер и вазата. Време да я чуем. Несесер и ваза. Един ден, когато Несесерът си стоеше, а Ванко беше болен и си пишеше домашните, изведнъж той се превърна във ваза. Понави краката на Ванко се насочи към бившия Несесер и новата ваза, за да си извади гума и много се учуди, когато това не му се отдаде. Ръката му опря в нещо стъклено. Ванко вдигна очи от домашното по математика и видя, че на мястото на Несесера се е появила ваза. Майката на Ванко му купи нов Несесер и му каза, че сигурно е загубил стария, а баща му каза, че не е възможно Несесерът да се превърне във ваза. Много е хубаво, когато се сбъдват мечтите. И сега поканихме при нас Фая Гератлиева на 13 години и Поля Лалева на 10 години и двете са от Казанлък и двете творят в клуб Светлини сред сенките с ръководител Валентина Димова. Не зная дали всички вече усетиха как в студио 2 на Българското национално радио Хай на Рози. Фая, Поля, участвали ли сте в Розобер до сега? Лично аз никога не съм участвала, но много бих искала да отида, понеже съм чувала, че гледката и аромата са неописуеми. Това отговаря Фая, а Поля? Аз също не съм участвала, но много искам. Ми, значи след като Казалък е толкова близо до вас, трябва да реализирате тая своя мечта, както участието ви в Искри, например. Точно така. И аз се присъединявам към вашето първо участие. Нали ще ми се обадите? Да. Разбира се. Само трите ще сме в Розобера. А вие ще ми разкажете. Ще му разкажем на Мариан за всичко това. А всъщност така стигаме и до това, че мечтите се сбъдват. Вие пишете за мечтите. Поля създава с думите си гумичка мечтател, а Фая, героинята на Фая, сбъдва мечти. Фая, в началото на твоето произведение Лили Чудото, ти разказваш как героинята ходи на балет, играе тенис, защото това са несбъднатите мечти на нейните родители. Всъщност, да чуем. Времето летеше.
Лили се справяше отлично във всичко, но душата й живееше в нейните рисунки. Една вечер майка й влезе в стаята и без да почука, искаше да я изпита по история, защото им предстоеше труден тест. Първото нещо, което забеляза, беше картонът с залепени по него рисунки. «Какво е това?» попита майка й ядосано. «Защо не учиш за теста, а се занимаваш с глупости?» «Рисувам само когато искам да си почина», започна да се оправдава Лили. «Няма време за почивки в края на срока, това да се изхвърли, веднага, чакам те тук да те изпитам». Лили стича навън разплакана, притиснала скъпоценния за нея картон към гърдите си. Нямаше как да не се почини на майка си, но толкова обичаше тези рисунки. Направила ги беше с толкова любов и труд. Аплодисменти за Фая и за нейната прекрасна героиня Лили. Не се безпокойте. Лили изпълнява мечтата си и става известна художничка, защото талантът не може да се скрие, както не може да се скрие талантът на всички финалисти в националния конкурс Искри. Поли, а ти носиш ли гумичката мечтател? Не. А защо? Къде е тя всъщност? Някой ми каза, че тя подскачала и може да е подскочила тук в студиото в джобчето на някого. Проверете си джобчетата, джобовете. Поля, къде е тя? Ами в казанлък, може би. А, отгоре върху пияното била, ми подсказват. Сигурна ли си, че е в казанлък? Да. Може да отишла вече на Розубер, а ние да не знаем. Да, и нека чуем, предлагам нейната история, където и да е тя. Гумички, здравей. Гумичката мечтател. В една малка книжарничка, почти на края на града, на рафта с материали за рисуване, лежала една малка и съвсем обикновена гумичка. Един ден момиченце от близкото училище дошло да разгледа книжарницата. То търсело именно гумичка. Когато видяло всички наредени гуми, избрало най-обикновената, защото знаело, че три е добре. Детето дори и дало име. Мими. Аплодисменти и за Поли, аплодисменти и за Фая и за Поли. Гумичката не е била радостна наистина, но после с момиченцето станали добри приятели. Да кажа за сведения как завършва тази история в тези произведения. Благодаря ви, момичета. Хубавото е, когато намериш приятел, който те обича. Следващите двама участници са си намерили най-добрите приятели, звездите и небето, така поне предполага за вас журито. И си играят с тях по вълшебен начин. Представям ви Смила Захариева на 12 години от София. Здравей, Смила! Здравейте! И Александър Донков, също на 12 години и също от София. Здравей, Александър! Здравейте! Всъщност за Смила е казано, че ради маниста на небето. Защо? Защо се подозира за теб това? Тези маниста за мен символизират красотата на звездите, които да принасят за моето вдъхновение да пиша. Чудесен отговор, Александър. А за теб казват, че летиш с облаците. Издай тайната. Ами, много ме интересува човекът и природата. И също майка ми имаше едно кученце, което много обичаше да си играе в дъжда. Разказвала ми е за него, гледал съм клипчета и това ме вдъхнови да напиша това стихотворение. Да, ти си вдъхновил журито с твоята дъждовна капка. Мечта е да се върне в морето. А за теб морето какво е? За мен морето е едно от най-хубавите места. В него човек много се отпуска, много му е приятно. Точно така. Споделям. За кого ли морето не е такова място? Ех, да. Най-хубавото, че скоро може би ще го посетим. Идва ваканция, идва лято, може би ще спрат дъждовете и ще се насладим и ние. А, да, а в същото време Смила за теб пък какво е небето? Небето също е толкова красиво и то също ми носи вдъхновение. Всички красиви неща на света ми носят вдъхновение да пиша. А всички знаем, че и небето винаги целува морето някъде в дъното на хоризонта. Колко романтични стават водещите, когато участват в конкурса Искри. Но нека да чуем наистина редя маниста на небето и авторката Смила Захариева. Когато бреговете на небето пазят малките маниста, закачени за да светят и огряват нашите тихи очи,
Аз излизам в теменужената нощ и виждам безсънието на своите плещи. Започвам да местя звездите, за да са по-близо до мен тази нощ. Сама да не бъда, до мен да седи силната нощ. Тогава е вечен покоят. Само редиш, редиш светещи маниста по небето безбрежно. Аплодисменти за Смила Захариева! Наистина се озовахме горе на небето, но сега веднага слизаме надолу към морето, както разбрахме, и да чуем стихотворението, написано от Александър Донков. Една дъждовна капка ми прошепна. Идвам от голямото синьо море, където с песачинките играех хорце. Гонех се с вятъра шеговит и яздех огромен гърбат кит. Ала в един мрачен дъждовен ден, отвяме в небето мразът студен, качиме на облаче малко крилато, напомнящо на купа с вкусно джелато, и полетяхме над гъсти гори, наслаждавахме се на буйни реки, посрещахме златни зори и катерехме високи планини. Летяхме над лъж и на шир, но свърши небесният мир, попаднахме в облачна свада и ето, че дъжд вече пада. Озовах се на кучешко носле, после се сгуших в твоите ръце, жадувам с цялото си сърце да се върна в необятното море. Усмихнах се, вдигнах шепата си, вятърът прегърна капчицата и я заведе обратно у дома. Аплодисменти и за Александър! Благодаря ви, деца! А сега дойде моментът да представим и последните деца финалисти в конкурса Искри 2023. Една от най-малките участнички, Магдалена Паралесова от Велико Търново, която е само на 8 години, и една от най-големите, Ралица Цонева от София на 15 години. Момичета, здравейте. И сега ни кажете как се чувствате, когато пишете. Аз пиша с голямо удоволствие, защото ми харесва да измислям рими и да оформям текста. И да, и така. Това е отговора на Маги. А каката, Ралица Цонева, как се чувства? Ами, аз пиша с много вдъхновение, но понякога ми е трудно, защото не знам по какъв начин да сложа моята идея на лист хартия. И все пак сте създали прекрасни произведения и сте щастливи, и заради това щастлива и публиката. Да чуем сега стихотворението «Професиите на сезоните» на Ралица Цонева и «Обичам да обичам» на Магдалена Паралесова. Професиите на сезоните. Сезоните подобни са на хора и си имат като нас професии. Пролетта е градинарка, отглежда цветя за влюбени. Лятото е спасител на плажа, пази от теченията на илюзиите. Есента е библиотекарка, подрежда книги с спомени. Зимата е стар хижар, посреща с чай уморените. Аплодисменти! Обичам да обичам. Обичам да обичам на мама аз очите. Обичам да обичам и вятъра в косите. Обичам да обичам на слънцето лъчите, огряващи горите. Обичам и вълните, обичам и звездите. Обичам да обичам на котето нослето. Обичам да обичам на бебето крачето. Обичам и сърцето и залеза в небето и цветето в полето. Обичам да обичам и в обич се заричам на мама на очите, на вятъра в косите, на слънцето в лъчите и на вълните и на звездите. Обичам да обичам. Аплодисменти за Магдалена Паралесова, Маги, поклони се! И за Ралица Цонева. Прекрасни стихотворения наистина. Всички произведения, които чухме, ни вдъхновиха и ни накараха да помечтаем. Освен отличените деца в конкурса Искри, имаме и няколко поощрения. Те се присъждат на 9-годишния Артюр Лякай от Париж, на 11-годишната Лора Брандт, също от Париж, Сияна Николова от Стражица на 11 години грабва третото поощрение, а Дориан Стефанов на 14 години от Силистра четвъртото. Поздравление и за тях! И тези аплодисменти нека да бъдат за всички, които участваха и в днешното юбилейно финално издание. Радвам се да съобщя,
че за първа година Министерството на образованието и науката се включва и със специална награда зад конкурса. Тази награда я получават децата от литературната работилница Драски и Шарки към Българо-Австрийското училище професор Иван Шишманов в Виена за страхотния си проект «Стихове в спиралата на Фибоначи». Тук е тяхната учителка Марина Желязкова. Здравейте! Наградата ще връчи господин Асен Петров, държавен експерт в дирекция «Образование на българите зад граница и училищна мрежа» на Министерство на образованието и науката. Заповядайте! Имам приятното задължение на това тържество да представлява Министерството на образованието и науката и от името на Министерството да поздравя на първо място организаторите на този конкурс, които успяват години наред да насърчават творчеството на децата и да поздравя, разбира се, всички участници в конкурса и най-вече отличените. Особено ми е приятно, че в конкурса участват деца от нашите неделни училища в чужбина, които Министерството на образованието подкрепя и по този начин да се види, че нашите усилия водят не само до научаване на български език за тези деца, но и те да могат да творят до него, което е великолепно. Поздравявам всички! Здравейте, прекрасни деца! Това бяха ни чудесни 2 часа, които ужасно много се развълнувах. Искам да ви пратя едни специални поздрави от малките вазовчета и Иван Шишмановчета от Виена, които мога да ви кажа, творят с същото вдъхновение, с което творите и вие. И не случайно много от тях ми казаха, че всъщност българският език е езика, който е много по-хубав за поезия, много по-лесен за поезия, от който и друг език, който те знаят и на който те пишат. Тоест, поздрави, творете, творчеството е заразно нещо. Бих искала да имам време да представя всички деца, които са направили този прекрасен проект заедно. Т.е. всяко от тях е писало по едно стихотворение, но, както казах, нямам толкова много време. Това са деца, които са музиканти, това са деца, които пеят в мюзикали, танцуват, спортисти са, спечелили са много награди тази година, тъй като благодарение на нашата инициативна директорка, госпожа Сълзица Громан, успяхме да участваме в изключително много форуми и конкурси. И нека всички продължаваме да творим и подкрепяме нашите деца, които да изразяват своите чувства, вълнения и мечти с българската си душа и българския ритъм. Благодаря ви! И госпожа Марина Желязкова, господин Асен Петров в момента връчва тези отличия. Най-голямата тайна на творчеството е да се отнасяте към идеите си като към котки. Просто ги накарайте да ви следват. С тези думи на големия писател Рей Бредбъри завършва 40-то юбилейно издание на националния конкурс за детско литературно творчество «Искри 2023». Но предстои 41-то издание и ние, скъпи деца, очакваме отново да ни зарадвате със своите толкова хубави и въодушевяващи произведения. А с вас през тези 2 часа бяха редакторите Виолета Димитрова, Калина Колева и Милвана Панайотова, музикалният редактор Антонина Тодорова, екипът във второ студио Вилислав Гълъбов, Гергана Драмалиева и Михаил Михайлов, пианистът маестро Атанас Миладинов. Произведенията прочете актьорът Мариан Бачев. А разговорите с децата, както стана ясно за всички, проведохме аз, Мария Мира Христова и Мариан. Благодаря от сърце. Дочуване, скъпи наши слушатели! Останете на вълните на програма Христо Ботев. Довиждане и наши зрители. До нови срещи с таланта и във вечността на щастието!